Добър вечер, уважаеми зрители! Предаваме на живо от билярд клуб, Джаги клуб, Добричи клуб, Джоги. Това е... Присъстваме на уникално събитие, дами и господа. Стоян изравнява Мария в изравнена игра. На една игри 4, не се вижда, на 4 топчета каране. Говоря като Иван Стоянов, но това е целта. Точно така, господин Слави, тук Станислави. И какво правим? Това беше гол с петицата, не се смята. Какво хабене на топки? Каква топкохабия, уважаеми зрители? Чак аз се разсмях на това, което казах, уважаеми зрители. Какво се случва тук? Бафти-мафти. Бафти-мафти. И това беше невероятен автогол от страна на ЦСК, т.е. Мария. Моментът е напрегнат, уважаеми зрители. Ако Стоян победи, ние тримата ще се изравним. Това беше отново пропуснат гол и батерията ми свършва. 1-1, 5-5, не, 2-1 стана току-що. Иначе бяха равни. Застоя. Ако Стоян бие, ние тримата се изравняваме. Ако Мария бие, всичко е ясно. Нека видим участниците. Това са зрителите, уважаеми дами и господа. Общото бъде пуснато. 2-1 резултата, а Fresh New Game is available. Това е масивна атака от страна на Стоян. Чак не мога да фана топчето в кадър. И то бе пренесено в другата половина. Билярд. И така коментатора отсъства, понеже отива да играе билярд.